Ще проследим второто полувреме развоя. 3-1 резултата в началото на това полувреме. Имаме една смяна, която е извършена. Капитана на бара и меча напусна и на негово място влиза състезателя, който... как беше? Христо Жоров? Христо Жоров, който се надяваме да внесе свежест и нови идеи в играта на бара и меча. Отново напомням на всички зрители, че матча се провежда без коментар, тъй като трябва да бъде безпристрастен. И отново имаме попадение съвсем в началото на матча. Резултатът става 4-1 с попадение на Дел, който вече има 2 гола. 4-1. Минутата е 29. Поради някаква причина наблюдавам импулс в играта на зелените. Цецо Лек казва, че не може да вкара гол, бах му майката. Цецо, на какво е да му ебете майката? Шанс. Вие все още сте голмайстор. Голмайстор сте все още на турнира. Това е преди аз да заиграя в турнира. Що не му казахте, че някой идва зад него? Добре, що срещу нас играете толкова силно, обаче, тук не. Зеленци ми 4%. Греда. Греда след умелата намеса на Наско. Има фенове на турнира, които се включват с неправилни възгласи на отбори от аматьорската лига. Цецо Лев ще изпълнява. Много умела намеса на вратаря на бара и меча. Напомням на зрителите, че резултатът е 4-1. И резултатът е отвоен за отбора на бара и меча 4-2. 4-2. Бара и меч отново са в двубоя. Държа да подчертая за всички, които не успяха да видят, тъй като вероятно оператор не е бил на центъра. Много приятна, много умела, много добре изградена атака на отбора на бара и меча.
Ако продължаваме да наблюдаваме такива атаки, вероятно ще наблюдаваме един много приятен двубой в следващите около 22-3 минути. След изпълнението на този тъч ще влезе и Тодор Пашев, който до този момент не участваше в двубоя през второто полувреме, който между другото отговори много добре за отбора на Бара и Меча, тъй като те играха с човек по-малко, а Тошко е един от ключовите състезатели на отбора. Как е натиснах точно така скочва? Кажете ли си да повторя? Обявявайте тази смяна. Няма да е приятно тази вечер, Майя. Едвата или ще се закачи? Спред целта така да си... За много малко беше толкова. Няма ли което? Напред, това? Не тя вкараме в глава. Няма никой от главата. Ти какво не искаш? Няма никой от главата. Защо няма никой от главата? Не! Айде сега. Зад. О! Браво, ще. О, браво, че. Опа! Дело. Чакай сега, спокойно. Виж! Айде! Браво! Виж, добре. Не, аз викам. Дело. Браво. Тръгнал съм, как да спра? Още! Браво! 5-2 за отбора на зелените. Иван Кърчев се разписва. Минутата е 10-та от второто полувреме. Или 30-та. Извинявам се, 38. 5-2 за отбора на зелените. Сравнително добра преднина за тях. Въпреки това не забелязваме оттечение в отбора на Бара и Меча, който се опитва да се върне в матча.
Jedina sam svijom. Пасташ. Сам. Да, да, не. Ще снимаш с това? Ето това го слушай. Не, вземи си това, не сме с ним. Това прави резултата 6 на 6 на 2. Аз примерно с 4 на 1. Остана. Пиших цигари, тук е станало 6 на 2. Вероятно в другия запис, който имаме, коментар не е правилен. Аз Резултата взех, че мога да съм основния. е 6 на 2. Свърш. Не съм. Не съм дошъл. Сериозен резултат за отбора на зелените. Отново проявяват висока класа, но не с отлични прояви, по-скоро с слабостите на барен меч, които вероятно техният капитан ще може да отстрани в добър разговор и тактическа подготовка. Ето това спомен. Доста неточни изстрел. Роналдо се... Аз съм топът. Къде? Айде, ела. Колко време е? Няма. Пеш. Друг. Греда. Много интересна проява на Иван Качев. Между другото, много самоотвержена. Идва. Виждаме импулс в играта на Иван Качев, който на последния двубой не беше на ниво. Аз съм тук. Какво беше това? Вече с трети път си Това прави отбора на зелените водещ с 7 на 2.
вероятно прогнозата на господин Пашев, който каза, че загубят с 2, че зелените ще загубят само с 2 гола, които те са вкарали, няма да се сбъдне, тъй като точно обратното. Много сериозен пасив. Или актив. Или актив за зелените. Следната точка. Или актив за зелените, разбира се. Резултат от такъв калибър би направил зелените едноличен лидер в класирането поради голата разлика и факта, че те имат единствената им загуба срещу просто отбора, който е по-добър от тях. Прав си, но... Според коментатора на нашия двубой, футболният експерт от изолационния бизнес, господин Каназирев, прогнозата е за тотално втасване на отбора на зелените, които по точки се равняват на отбора на ЕБМ дълго и съсредоточено, но имат доста добра голова разлика, което недвусмислено ги прави лидер в класирането. Защото не сме играли така. След като направим втори матч с отбор на зелени, им покажем точковия резултат, головия няма да има значение, защото той е на второ място. Няма как да си лидер в турнира, в който падаш по точки. А иш ба. 10 минути! 10 милисекунди. Много сериозна победа ще изпълнят. Майка му. Неприятно. Много ми се иска по-достойно да се представят. Приятно гол вариант. Зелените. И това прави резултата 7-3. Или ако трябва да бъдем коректни, 3-7, тъй като съобразният домакин е отбора на Бара и Меча. Следователно, тъй като са домакини, зелени. Трябва. И са. Дали ще има вода в играта? Греда. Не ми хой като 5 стинки, бе. Не ми хой като 50 Ако това беше попадение, ще да бъде хетрик за господин Пашев, който ще да включи в голмайсторите на турнира начело и освен това ще да върне отбора на Бара и Меча отново в матча. За по-незапознатите, господин Христо Пашев, голмайстор от зелените, има роднинска връзка с Тодор Пашев, който е голмайстора, един от голмайсторите за отбора на Бара и Меча. Нашия коментатор има... Ще започнем да следим за корупция между двата отбора. Някакво финта се разне. Такава. Дори да няма, тя няма да им помогне и на двата отбора. Нищо не може да спре наказанието на най-добрите. Усеща се последните 5 минути натиск на отбора на Бара и Меча, които осъзнаха тяхното положение и гола на Тодор Пашев очевидно даде подем в играта. Усеща се устрем. Дори и вратаря се опитва да разреши двубоя в тяхна полза, но очевидно сега не се получава. Някои биха казали на тези два удара Виенска
но няма нищо виенско в резултат 3-7. Въпреки това, поздравления за отбора на Бари Меча на този етап, заради тяхната упоритост. Този гол прави отбора на зелените водещ с голова разлика от 8-3 в двубоя. Адел е хетрик хиро. 8-3. 8-3 дали звучи достатъчно безкуражаващо за отбора на Бари Меча, които разполагат с още 6 минути и половина да оправят положението. Интересен удар на Пашеев. Тук е те място, тук. Проява на ферплей. Може би заради това турнира върви без картони до този момент. Поздравяваме всички състезатели в него с тази проява. Дали ще има гол на Стефанов? Отново не. Отново шансът не е с него. Вероятно положенията на Бари Меча имаха доста смисъл, но ако част от тях бяха реализирани, резултатът може би ще да бъде по-скоро равен, отколкото това, което наблюдаваме в момента. Защо бе? Извинявай, но... Стига, не ги мързне птичо. Не мързне птичо, аз това почак! Добре. Чак! Чак! Лесно! Да видиш хубаво левата, като ги вземаш тия момент. Да видиш как смисъл стол и аз да рам се там и там ще казвам. Соше! Дали ще успее Георги Стефанов да се разпише този път? Две минути, момчета.
Града за голмайстор на турнира. Ле, вие разписвали ли сте днес? Разписахте ли се? Защо се опитвате? И отново неуспешен удар за Георги Стефанов. Очевидно днеска за него не е ден. Умопомрачаващо спасяване на вратаря на Бара и Меч. Аз съвсем безпристрастно се опитвам да ви кажа, че той заслужава титлата играч на матча. Независимо от 8-те гола, които допусна, вероятно без него отбора на Бара и Меч можеше да загуби с повече. Разбира се, пренебрегвам възможността при негова смяна да беше влязъл нападател от друг характер, който може би щеше да реши нещата по друг начин. Но тъй като капитана на Бара и Меча ме апострофира и затова ще замлъкна. Да, Ева. Сега тук в нападение малко. И омрачаващ гол. Хетрик на Пашев. На страхотен гол. Страхотен. Това прави резултата 4-8. Почти достоен завършик на матча. Матчът получава около една минута продължение, тъй като точно с гола на Пашев редовното време изтече. Ще се качи в амбицион да вкара още един гол. 40 секунди. Дали Бара и Меч ще успее да произведе края на матча? Дали Бара и Меч ще направят нещо в последния момент и... Цецо голмайстор на турнир. Цецо голмайстор на турнира. Днеска не е вкарвал, но продължава да е той. Тоест 9 гола. Пази! Пази! Где ще свири?